Заповядайте отново с въпросите, които сте ни изпратили. Иван Тодоров се интересува от това каква е причината толкова години да няма гран-при на Германия. Те имат чудесни писти. Ръководството на Формула 1 и зрителите иска да има повече изпреварвания. Немските писти предлагат точно подобен тип състезания. Факт е наистина, че е така, но въпросът е, че домакинството във Формула 1 в момента в огромна степен зависи от средствата, които Формула 1, ФОМ, респективно отборите биха могли да получат от участието си в едно или друго състезание. Германия просто няма схема, няма вариант, при който собствениците на тези отделни писти в собствеността, примерно на Хокенхайм, има участие общината и Мерцедес, съвсем различни структури са спрямо това, което да речем може да осигури като домакинска такса правителството в Баку или правителството в Абу-Даби. Нали, просто това е държавна политика, таксите са изключително високи. Тогава, когато ти разчиташ единствено и само на, как да кажа, локален бизнес, без да имаш подкрепа от държавата, без да можеш да гарантираш и да генерираш тези приходи, които са необходими, за да покриеш супер високите нива на таксата ти, не можеш да попаднеш в календара, независимо от това колко хубава е твоята писта, това, че ти можеш да осигуриш добра организация, че имаш хотели и всичко останало. Просто в момента тези реално частни структури, каквито са пистите в Германия, Хокенхайм и Нюрбургинг, те не могат да се справят с това да покриват изискванията, които има за заплащане на такса за домакинство на едно или на друго състезание. Силвърстон, която реално е собственост на британския автомобилен клуб, на пилотите британския автомобилен клуб, плюс, разбира се, и други участници, изпитва също много големи затруднения, въпреки мега популярността на това състезание, за покриването на таксата и с необходимостта непрекъснато да изграждаш нова инфраструктура, защото Формула 1 иска все по луксозен падок, иска все повече места за випове, иска все повече подобряване на цялата инфраструктура, за да има лесен достъп, публиката да пристига, гостите да пристигат, хеликоптерни площадки и така нататък, което са колосални пари. Има обаче страшно много домакини, страшно много места по света, които са готови да инвестират в подобни проекти, за да се покажат на картата в Формула 1, за да приемат Формула 1 и всичко останало. Така че при Германия някога, да, имаше две състезания, имаше мега популярност, но първо условията, които ферата на Бърни имаше към организаторите, бяха различни. Второ, популярността на Михаел Шумахер бе неизмеримо по-голяма от всичко това, което има сега, което имаше и по времето на Фетел. Просто нещата са несъизмерими като популярност. Дори да претъпкат обаче Хокенхайм и да продават цените, билетите с цени, каквито има на Силвърстон, пак може да не излезе сметката, защото там всичко е съвсем по различен начин организирано. Организаторът трябва да плаща за полицията, за пожарната, за лекарските екипи, за всичко и така, и така, и така. На други места по света, примерно в Катар, изобщо всичко това е построено по съвсем различен начин. Това е причината да няма гран-при на Германия, това е причината, поради която няма гран-при на Франция, защото Пол Рикар по същия начин е реално частна писта. В нея, между другото, като собственост, дял има и самия Бърни. Нещата са много различни. Очаква се в съвсем не толкова далечното бъдеще, вероятно. Може би дори след спада на популярността на Макс Верстапен да започнат СПА и Зандвор да се редуват, или СПА и Монако дори да се редуват в календара едната година, едното другото година, другото състезание. СПА също изпитва огромни проблеми. Окей, там цялата област, Валан, правителството, парламента, всички помагат да бъде запазено състезанието, но нещата от финансова гледна точка са много трудни. Ред Бул е друга категория. В крайна сметка Red Bull е гигантска компания с много ресурси и въпреки, че там дори има протести, нещата се променят. Барселона скоро ще отпадне. Нали, окей, сега в момента Мадрид
общината, цялото правителство са готови да инвестират и да направят състезания по улицата на Мадрид. Но колко дълго ще продължи то, аз честно казано не се наемам да прогнозирам. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.